60 происшествия, част от тях са сухи треви, като големите и тежки пожари бяха локализирани абсолютно всички, така че в момента нямаме такива действащи. Постепенно почваме да ги освобождаваме, при това, че те бяха ангажирани твърде дълго време и са уморени, независимо от техния професионализъм, така че предстои да се остане на дежурство. Към края на ден ще преценим след обхода, което ще направим, колко ще останат за това дежурство и дали ще останат. Те основно работиха в Струмяни, на Ямбол, както и на Сливен. Това бяха основните места, където бяха пренасочвани, в зависимост от това къде е най-тежка ситуацията. Около 700 тона вода е хвърлено и от самолетите, и от хеликоптерите в рамките на тези няколко дни. Използвам момента да благодаря на абсолютно всички, на ръководството на държавата, на областните управители, на кметовете, на горските служители, военнослужащи, на доброволците за това, че непрекъснато в тези няколко тежки седмици ние всички бяхме заедно. Не на последно място бих желал да отчита и професионализма, който проявиха всички пожарникари. Да благодаря на техните семейства за това, че тези толкова дълги седмици те отсъстваха от дома си и с изключителна самоотверженост жертваха живота си буквално на много места, за да запазят живота и здравето и имуществото на други хора. В момента работим по изключително много проекти, които са свързани с придобиване както на пожарна техника, така и на лични предпазни средства, включително дронове за разузнаване, така че да може ние да сме всеки път по-добре подготвени в сравнение с предходната година. Това, което е имало като необходимост, още миналата година беше заявено като възможности да станем по-добри, така че по всяка една възможност ние непрекъснато работим, за да може да предоставим и на нашите служители колкото е възможно по-добре и по-съвременно оборудвани екипировка. 285 са само по програмата ни, която е околна среда. Това е най-големият ни проект, който реализираме. Имаме 2 сключени договора, срока за изпълнение е до 3 години, така че това ще са първите доставки, предполагам, за по-големи количества такава техника.